И здравейте хора, аз съм Геймен и днес ще играем на лаптопа. Това ще е първия ни клип на моя лаптоп. Ще играем, тук съм си записал някои игри. Ще играем на, за сега мисля, че Counter-Strike. Но дайте Minecraft първо. Сега зарежда, нищо не може да стане просто на Minecraft, просто зарежда, ето. И сега се включва и Minecraft. Клипът няма да е много време, само това да ви кажа. Това точно. Тук е чакане, така че ще спра видеоклипа на пауза. И добре хора, продължаваме. Ето, направил съм си го на български, защото ще кажа ми е по-лесно, в смисъл. Да, харесва ми повече. Ще създадем нов свят, който ще се казва и така. Нажимна игра оцеляване, да. И добре, създаване на нов свят и почваме да го създаваме. Тук създаване на терена за игра. Пак е време за чакане, така че пак ще го спра на фаза. Така хора. Така продължаваме клипа. Както виждате, вече съм в моя свят, но съм в... дъно да не е остров. Кажи ми, че там не е остров и ще се зарадвам. О, слава на Бога, не е остров, защото помислих, че е остров. Айде! Добре. Какво става? Добре. Защо баква? Добре. Седно. Само че ще спра тая музика, защото мисля, че ме дразни. Да, дразни ме. Така. Дали толкова не стигат или... Не, дайте още, дайте. О, забага ужасно се. Две такива и други. Ужасно правило. Две от едни други дърва. Добре, сега дайте и тях. Точно с тия ще направя крафтинг тейбъл. По-добре това. Се занимаваме за всеки случай.
Опс. Така. Да си направим пръчици и другите инструменти. Айде да вземем повече. Така толкова. Така. Така, направихме си инструментите. Нека да ги сложим тук. И така. Това ще го щупим, защото вече не ни трябва тук. Дайте по-лесно да ни стане, защото така, като имам брадва и все едно нямам. Все едно за нищо съм направил. Тук някъде овци да има. Да виждате. Добре, няма овци. Ама точно това ли искаш да ми кажеш? О, има. И то много. Хайде, умирай. Хора, вече имам 30 абоната и аз мисля, че не ви казах, но когато имам 30 абоната, трябваше да кажа, че ще снимам на Майнкрафт. И ето, имам 30 абоната и сега снимам на Майнкрафт. Супер, бих и тази овца. Умирай, веднага. Тук на минутата. Минутата да гледам. Кокошка, супер. Аре, ела ми, бе. Пиле. Леле, за Бога. Умирай. Много си нахално нещо. Същество. Така. Пилето не е нахално същество, но... Опс. Мисля, че направих нещо друго. Аре, така. Повече овци не ми трябват. За какво съм? Само тук да ме дразнат. Аре, що не... Добре, явно съм го направил в погрешната страна. Защото много не помня от коя страна беше. Ай стига, какво става? Така. И вече си имаме легло, хора. Нека да оставим този крафтинг тейбъл тук, защото ако ми потрябва пак, за всеки случай. Добре хора, мисля, че това беше всичко от този клип, защото не съм сигурен, това ми е първия клип на лаптопа и не ми позволява повече от 10 минути, но ще пробвам. Този клип няма да го качвам другия, където ще пробвам, ама ще е на Майнкрафт пак и ако може повече време, ще направя за повече време и добре, и чао!